стабилно управление. Час по-скоро иска президентът Румен Радев. Веднага след обнародването на списъка с новите депутати в Държавен вестник, той ще свика първото заседание на 45-я парламент. Подробностите следват и още в Посвети у нас. ГЕРБ ще предложи кабинет. Въпреки малките му шансове, то да бъде подкрепено в следващия парламент. Спад на интереса към ваксината на AstraZeneca. Възможно е тя да бъде изтеглена. По отношение на тези, които задължително желаят да си поставят ваксината на AstraZeneca, това също ще го обсъдим и ще вземем решение. Как студентската програма КУКО се превърна в парламентарна сила? Винаги като една ракета пършим, този хумор кукуски се е движил по съвсем по релефа на политика. Наблюдаю землю, различаю складки местности, лес, реки, облака. 60 години от първия полет на човек в космоса. Вие сте с централните новини по света и у нас. Аз съм Марина Матева. Добър вечер. На 12 април, понеделник. Здравейте, аз съм Даниил Михайлов. Седмица след вота, въпросителните за бъдещото управление все още са много. ГЕРБ и БСП обявиха, че са готови да предложат кабинет. Най-голямата парламентарна група има и вариант за председател на парламента. Кои са имената, на които са се спрели, обаче все още не е известно. Президентът заяви, че изчаква преговорите между партиите и че предположенията за служебно правителство са спекулации от определени политически партии. Пред медиите Румен Радев каза, че ще издаде указ за свикване на Народно събрание, едва когато Централната избирателна комисия обнародва в Държавен вестник имената на бъдещите депутати. Нека караме по ясно определена хронология според закона и конституцията. Нека видим обнародването на указа на списъка от народни представители от Страната избирателна комисия. Съответно, ще взема решение и издавам указ за свикването. Оттам, разбира се, нямам никакво намерение да бавя. Редно е в обстановката, в която се намираме, час по-скоро да имаме яснота и надявам се стабилно, оперативно, редовно правителство. Нека видим дали ще има първо връщане на мандат, дали ще има второ връщане на мандат. Едва тогава ще говорим за трети. Благодаря ви. Имената на номинираните от ГЕРБ за премиер, министри и председател на Народното събрание ще бъдат обявени до дни. Още няма отговор дали Бойко Борисов отново ще е начело на правителство. В анализ на изборните резултати от партията обявиха, че ще има промени в ръководството, но отново не посочиха имена. Победителят е един и това ГЕРБ коментираха за първи път след изборите в централата на партията. Според вице-премиерът Томислав Дончев, това е факт, въпреки горещото политическо лято, пандемията и опитите да бъдат омаскарени в изборите. Като първа политическа сила, ние сме длъжни в името на доверието на тези 840 000 български граждани да предложим правителство. Да, въпреки малките му шансове, то да бъде подкрепено в следващия парламент. И ще предложим правителство не като политически знак, а правителство, което от ден първи би могло да работи, да решава проблемите. На въпрос кой ще бъде министър-председател в предлагания от тях кабинет, от ГЕРБ не дадоха еднозначен отговор. Лидера на партията победител трябва да си бъде кандидат за министър-председател. Толкова. Да предложиш за министър-председател някой различен от лидера на партията е малко ли много извънредно решение. То може да бъде за знак за това, че търсиш подкрепа, може да бъде знак и за друго. Че партията е жива, партията се обновява. От ГЕРБ казаха, че не са водили разговори с никоя друга партия, но припомниха опити за конструкции в предишни правителства, като на Беров и Орешарски, които не са били успешни. Не намират за удачни опитите да бъдат заобиколени. Повече от четвърт от българските избиратели отишли до урните, дадоха своят вот за ГЕРБ. И опитът ГЕРБ да бъде заобикален при съставянето на правителство може да доведе отново страната до криза. И промени ще има.
и персонални, и структурни, и по начина, по който общуваме с хората. Очевидно е неговото желание да състави служебен кабинет. То просто извира от всяка пора на президентското тяло. От ГЕРБ казват, че биха били полезни и в опозиция. Готови са и на предсрочни избори. Ние сме готови, разбира се, но не съм убедена, че това ще е добре за България, че ние сме готови за всякакви варианти. Ние сме сериозна партия, вече с достатъчно традиции, с много широк експертен потенциал, така че ние сме готови за всичко. Отсъствието на лидера на ГЕРБ Бойко Борисов на брифинга беше обяснено със серия от разговори с международни партньори. Един от тях е бил с председателя на Европейската народна партия Манфред Вебер, който изрази учудване, че партии и членки на ЕНП се опитват да вкарат комунисти във властта през задния вход. Демократична България е готова също да реализира мандата, ако им бъде връчен. Може да подкрепи правителство на Има такъв народ, но само при ясни ангажименти за реформи и разписано споразумение. Не можем да отложим съдебната реформа, не можем да отложим рестарта на регулаторите, само защото някой е предложил правителство. Трябва да има ясни ангажименти, които са поети в парламента. От БСП и днес потвърдиха, че ще подкрепят правителство на Има такъв народ, но не на всяка цена. Ще поставят условията да се обединят за съдебна реформа, изборен кодекс и социални мерки. Георги Свиленски смята, че за смяната на модела Борисов е направена само първата крачка. Установяваме, че нашите избиратели искат промяна. Тази промяна може да стане с правителство. Тя с извънредни избори веднага не може да стане. Ако се стигне до връчване на мандат на тяхната партия, БСП ще предложи кабинет. Това са поискали структурите на партията след изборите. Лидерът на БСП обвини премиера, че е изхарчил 5 милиарда лева от фискалния резерв. Данните, които Корнелия Нинова цитира във Фейсбук, са на Министерството на финансите за последното 3 месечия на миналата година. Тя призова Борисов да не посяга на пенсиите в Сребърния фонд, като напомни, че той е създаден по време на правителство на БСП и парите трябва да се използват единствено за пенсии. А дни преди да заработи новият парламент, какво показва списъка с бъдещите депутати? Цели петима народни представители, познати от студентското предаване Куко, ще бъдат част от новия парламент. Всички те са известни с политическата си сатира през годините на демокрация у нас. В своите скетчове са усмивали всички ключови политици и политически събития през така наречения преход. Иво Никодимов по темата. Мисля, че сега този 45-я парламент има най-много. Колко си се събирате? Ами ако не бъркам, сме петима. Значи аз и Радо Чулаков, които сме учредители. Ние сме даже от най-първата група, която създаде предаването, което в началото трябваше да се казва студентски парламент, помниш? И след това са вече малко по-късно влязаха Слави, Ивайло Вълчев и Тошко Граданов. Още с началото Куко започва да дразни с политическата си сатира. Второто предаване е спряно заради политически скетч, роден от репликата на Петър Младенов за танковете. Изобщо държавата като танк направи от българската младеж, ще употреба един термин, който в момента е модерен в ЦК на Комсомола – демографски пролетариат. За времето, през което нямаше Куко, се случиха най-невероятни събития в нашата страна. Изтече доста вода, в която сега много хора се чувстват накиснати. През годините Куко дава няколко депутати – Петър Курумбашев, Емил Кошлуков и Росен Петров. Всичко това обаче се случва след 1994 година и историята на първата забранена политическа партия у нас – Народно движение Куко. Нейната листа през 90-ти, на изборите за 94-та година беше примерно 11 национала играли на САЩ 94, примерно 7 или 8 присъстваха като водачи на лист. Дали, представи си. Но тогава беше още рано. Поне случайно се задейства чувството за съхранение на тогашния политически елит и Татарчев по реда на надзора ни спрял от участие в изборите и след това ни заличи. Буквално ни с решение на съда ни заличиха. Любен Дилов е бил депутат в 40-тия парламент, а в 43-тия и Росен Петров. Гледам отцистата весели, заспели, всички са доволни, че Доган се е ожени. Сочи Сашо Томов, слезе от гората, всички партизани бяха по-ругани! Винаги като една ракета Пършинг, този хумор кукуски се е движил по съвсем по релефа на политиката. А в 45-я влиза и Слави Трифонов със своята партия Има такъв народ. А според Дилов син, паралелите с Пепе Грило и Зеленски имат своята логика. Той не е толкова в характеристиката, нали, предителя Слави на Зеленски или предителя на Пепе Грило, а той е в факта, че
социалните мрежи и непосредствената публичност на новото време, в което живее, ще вкарва в политиката все повече такива герои. В тия модерни времена, когато, нали, се управляват цели държави като Америка през Twitter или България през Фейсбук на премиера, това е вече пък съвсем естествено се получи. Дилов допуска, че е възможно в един следващ парламент така наречените куковци да бъдат повече от пръстите на едната ръка. Извън темата политика, от днес отпаднаха част от мерките срещу COVID-19. Присъствено в училище се завърнаха учениците от 1 до 4 клас. Две седмици ще продължи присъственото обучение на децата от 7, 8 и 10 клас. Ресторантите вече работят с по-голям капацитет и удължено работно време. От петък пък отварят големите търговски центрове и моловете. Тогава ще заработят и казината, и игралните зали също с 50% от капацитета им. А здравните власти отчитат спад на интереса към ваксината на AstraZeneca. Ако тенденцията се задържи, препаратът ще бъде изтеглен от България. За изтеглянето на ваксината на AstraZeneca обяви здравният министър Костадин Ангелов. Пак според него в началото на следващия месец се очаква доставка на голямо количество РНК ваксини и тогава ще можем да избираме с какво да се ваксинираме. Символичен е интересът към ваксината на AstraZeneca у нас, макар по думите на здравния министър, от медицинска гледна точка тя да е ефикасна. Ваксините ще бъдат изтеглени, ако няма никакъв интерес към тях, ще бъдат съхранявани в хладилниците на, или на Булбио, или на регионалните здравни инспекции и вече съгласно договорите, които имаме с подписани от Европейската комисия с фирмите производители, ще преценим какво да правим с тях. До момента не сме унищожили нито една ваксина. Не сме изхвърлили нито една ваксина, което е постижение. В следващите дни трябва да стане ясно как ще се процедира с хората, които имат поставена първа игла и какво трябва да направят тези, които искат да получат втора доза от ваксината на AstraZeneca. За сега няма общо европейско решение как да се процедира с ваксината, но по думите на Костадин Ангелов има предложение на португалския здравен министър да бъде прието AstraZeneca при хора под 60 годишна възраст да бъде ограничена. След консултации с експертни съвети ще се вземе решение как да се процедира с ваксината на AstraZeneca у нас. На тези, които задължително желаят да си поставят ваксината на AstraZeneca, това също ще го обсъдим и ще вземем решение дали това тяхно желание да бъде удовлетворявано, ако ваксината бъде спряна в съответната възрастова група. Колкото до проблемите с електронния регистър за записване на час за ваксина, в момента е възможна имунизацията само с оксфордската ваксина. В София от информационните РНК ваксини няма. До края на този месец ще информираме лицата за наличния вид ваксина в съответните вакцинационни центрове, за да не се получава така, че те отиват в центъра и там няма ваксината, която те предпочитат. Обмисля се алгоритъм, който да улесни личните лекари при получаването на ваксините от РЗИ-тата у нас, за да не се стига до опашки. На 16 април в България се очакват и първите 14 400 дози от четвъртата одобрена ваксина в Европейския съюз, тази на Янсен, а 10 дни по-късно още 24 000 дози. Европейската комисия реагира днес на изказване на Бойко Борисов за цените на ваксината на Pfizer и BioNTech. През уикенда премиерът коментира, че първоначално цената на препарата е била 12 евро, а след това е станала 15,50. Новите договори пък се подписват на 19,50 евро за доза. В отговор на журналистически въпрос днес от Еврокомисията отказаха коментар по конкретните цени, изнесени от Борисов. По настояване на компаниите, Европейската комисия не огласява договорените цени на ваксините. Няма да коментираме цените. Нека посоча обаче, че би трябвало да внимавате, когато сравнявате договори, които са от различно естество. Първите договори бяха предварителни и тогава Европейската комисия инвестира предварително в компаниите, за да им помогне да разработят ваксини. А сега последващия договор е от съвсем друго естество, така че двата типа договори не могат да бъдат сравнявани. В училищата днес се върнаха учениците от 1 до 4 клас, както и част от големите от 7, 8 и 10 клас. Общо 450 000 ученици в момента са на училище, обобщи просветния министър Красимир Вълчев. Изрази надежда следващата учебна година да е присъствена. С наближаването на изпитите обаче проблемите чукат на вратата. Притесненията на учители и ученици, обобщава Елиана Димитрова.
наближават датите на изпитите след 4, 7, 10 и 12 клас. Онлайн обучението обаче постави редица въпроси. Да има ли изобщо изпити след 4 и 10 клас? Да отпада ли материал от тези след 7 и 12 клас? Десетокласниците, с които говорих днес, казват, че се чувстват неподготвени за национално външно оценяване след 10 клас и искат то да отпадне. Седмокласниците, напротив, казаха, че се чувстват подготвени и почти целият материал е предаден. Учителите също смятат, че не трябва да отпада учебен материал за изпитите след 7 и 12 клас. Вижте още. Днес в училище след повече от 20 дни се върнаха децата от началния етап. При първокласниците всичко изглежда наред. Децата много се стараха, четат, пишат, така че ще завършим с успех годината. Вървели през гората двама другари. Преместваме се 10 класа нагоре. Тук обаче оптимизмът е отстъпил място на притеснението от националното външно оценяване след 10-ти клас. Според мен трябва да отпадне, тъй като по-голямата част от времето ние през четвъртата година ние сме го прекарали онлайн. Според мен онлайн обучението не е достатъчно, за да ни подготви добре за този изпит. Миналата година, предишния випуск, не правиха матури, защото бяха онлайн много по-малко време, отколкото сега сме ние. Трябва да се вземе под предвид. За сега обаче просветният министър, въпреки настояванията на родители и омбудсмана, казва, че изпитите след 4 и 10 клас няма да отпаднат. Слизаме 3 класа надолу. В 7 клас има друга дилема – да се намали или не учебното съдържание, върху което се държат изпитите. Ние се движим по учебник, по български дори сме доста по-напред, остава само вземем по литература и по математика сме където трябва да сме. Значи не ни остава много материал по математика. Тоест няма нужда да отпада от конспекта, не е изучен учебен материал, така да се каже. Ами не мисля, че трябва да отпада. Освен, че съм директор, аз съм и учител по български език и литература. Моето мнение е, че не трябва да отпада материал. Втора година редуваме онлайн с присъствено обучение. Ако се отхвърли материал, не виждам на какво ще се държат матурите, така че считам, че материала 7-ми клас и 12-ти клас трябва да бъде запасен. И още един проблем. 6-ти клас е ощетен. При първата ротация те не успяха да довършат присъственото си обучение. Сега ще са в трета група и ще се върнат на 17 май. Затова се появи предложение в училищата да се връщат не 3, а 4 випуска. Големи училища като нашето училище, допускането на повече випуски би ни затруднило да спазваме всички правила съобразно предпазване от COVID-19. В момента все още ситуацията не позволява, не е разумно да върнем всички ученици в училище. И двете крайни мнения, че не трябва да връщаме учениците в училище, другото, че трябва всички да върнем, са рискови, грешни бих казал, защото все още сме в пандемична ситуация. Министър Вълчев каза още, че с голяма доза вероятно следващата учебна година ще е присъствена заради вакцинирането. Няколко европейски страни, ученици също се завърнаха в час. На някои се предлагат автотестове за COVID, а на други по-нетрадиционни методи на обучение. Темата следи Емилия Запартова. В Чехия в час се завърнаха учениците от 1 до 5 клас и тези в предучилищна възраст. Разбира се, че сме доволни, че се връщат в училище. Това е голямо облегчение за всеки, основно за децата. Очакват го с нетърпение и съучениците им липсват. На децата се правят антигенни тестове. Ако резултатът е отрицателен, ученикът участва в уроците. Ако е позитивен, личният лекар издава талон за PCR тест. Обучението е ротационно. Седмица в клас, седмица дистанционно. Кога другите класове ще се завърнат в час, зависи от епидемиологичната обстановка в страната. В Италия малко над 6 милиона ученици се завръщат от днес в училище. Почти 2 милиона продължават да учат онлайн. Да се върна в час означава да се върна към живота. В основните училища се завръщат всички ученици, а в гимназиите от 50 до 75%. В Гърция гимназиите отвориха врати след 5-месечно затваряне. За учениците има комплекти с антигенни тестове. Основните и средните учебни заведения остават затворени. По-нетрадиционен подход предприеха в Испания. Училище в областта Мурсия съчета чистия въздух с преподаването. Предпочитам да съм на плажа, защото тук се чувствам по-спокойно и ми е по-удобно. Учениците са от 3 до 12 годишни. Един час продължава 20 минути. За часовете по история доброволци се преобразяват в древноримски войници. Според учителите, това, което децата научават тук, после не го забравят. Изпълнителна агенция Медицински надзор започва проверка по случая на починалата в Сливен 28-годишна родилка с COVID-19.
Тя е приета с осложнение от вируса, затова са предизвикали преждевременно раждане. Бебето ѝ е с отрицателен тест. Както разбрахте, от днес вече работят и закритите части на заведенията, а от бранша се надяват да няма повече затварения. Пандемията и несигурността демотивира персонала, а и хората вече не намират сигурност в професията, оплакват се управителите на заведения. От Асоциацията на заведенията казаха, че от една страна затваранията са им стрували скъпо, от друга доста време служителите са разчитали на помощи и това е довело до ленивост в бизнеса. Още ще ни разкаже Карина Караниотова. Здравей! Здравейте! Днес през деня времето беше топло и слънчево и повечето клиенти избраха да седнат отвън. Сега обаче слънцето се скрие и навън времето захладня и вече виждаме първите посетители, които се възползваха от падането на мярката и вече могат да вечерят на закрито и без якета. Както разбрахте, остава условието за 50% заетост на помещенията, както и изискването на масата да не сядат повече от шестима. Носенето на маски от клиентите не е задължително, но все пак е препоръчително да ги слагат, ако, например, отиват до туалетната. Иначе от бранша наистина силно се надяват да няма повече затваряния, защото, както и вие казахте, това води до голяма несигурност и до липса на персонал, въпреки отпуснатите помощи. Вижте и подробностите. Миналата година по това време столицата изглеждаше така. Не беше позволено дори да се сяда на пейки. Днес градът се е завърнал почти към нормалния си живот. Освен улиците и заведенията гъмжат от народ. Управителите се надяват пандемията да е към своя край. Хората са доста по-спокойни. Виждат, че ние всички се стараеме да положим всякакви мерки с дезинфектанти по всички маси. Всичките ни служители работят с маски, с ръкавици дори повечето от тях. По-голямата част от нашите служители са вакцинирани. В този ресторант отскоро предлагат и виртуално меню с QR-код. Има много хора, които не искат да пипат. Нищо. Да. И му се кефят много. Съхраняването на всички професии, свързани с заведенията, в момента е приоритет на бранша. Те усещат, че това е несигурно място за работа и тази професия не им дава развитие. А това беше професия, която изграждаше характер във всеки млад човек. От заведенията се надяват скоро да отпаднат и изискванията за носене на маски, поне от сервитьорите и барманите. За да успее един сервитьор да ви впечатли вас, за да ви предложи правилна услуга, за да го разберете вие какво иска да ви каже. Много трудно през маската не може да му видите и лицето, усмивката. И в Пловдив надеждата на ресторантьорите е да няма повече затваряния. Голяма част от персонала вече се ориентираха в други браншове, поради това, че при нас няма сигурност. Не ни искат на други места, като разбира, че си от сервиза, всеки си казва след като отворят, той пак ще избяга, пак ще отида там и... Недостиг на персонал има и в моловете, които ще отворят на 16 април. При евентуално ново затваряне от Българската ритейл асоциация са готови и на протест. А на 16 април, заедно с моловете, отварят и игралните зали и казината, а на 29-ти и нощните клубове и дискотеките, с което автоматично ще отпадне и изискването за работното време, което сега е от 6 до 23 часа. Кари, благодарим ти за разхлабването на мерките, отворените заведения и притесненията на собствениците. Карина Караниотова. Ще останат ли хартиените рецепти в историята? От 1 май медиците трябва да издават, а аптеките да изпълняват само електронни рецепти. 18 дни преди крайния срок. Има лекари и фармацевти, които още не са готови да изпълнят новите изисквания. От началото на годината до края на април лекари и аптеки трябва да се подготвят да издават и изпълняват само електронни рецепти. Аптеките са готови за електронното здравеопазване. Всичките имат инсталирани и апдейтнати софтуер. Все още повечето рецепти са хартиени. Оказва се, че не всички аптеки в София са готови да изпълнят електронна рецепта. Върви процес на напасване на софтуерите на аптеките, за да може да изпълняваме рецепти, издадени от лекари по електронен път. Ако ние издадем електронна рецепта на дадено лице и той отиде в аптеката, където нямат готовност да обработят електронната рецепта, той трябва да се върне до нас, за да анулираме електронната рецепта и да преиздадем хартия на такава. В тази аптека до момента е изпълнена само една електронна рецепта за медикаменти, които се отпускат по здравна каса. Трябва да се пусне тази функционалност по отношение на свободната продажба,
което не е никакъв проблем, защото фирмите имат готовност да го направят. Но тези неща ще могат да се изчистят и ще се видят до каква степен са напреднали софтуерните фирми, когато започне масово изписване на електронни рецепти. От днес доктор Михов е в готовност да издава електронни рецепти. Системата вече работи. Изчистени са някои бъгове, които имаше. Би трябвало проблемите да са малко. Винаги възникват такива в процеса на работа. Имаме 2 седмици, през които ще действаме активно. Дали ще издържи системата, ще разберем след 1 май, когато започне само електронни рецепти да се изписват, съответно да се изпълняват. Ще можем да изпълняваме рецепти, като е твърде оптимистично да кажем, че всички казуси ще бъдат изчистени. Хартиени рецепти, издадени преди 1 май, ще се признават в аптеките поне до октомври. Остава изписването в рецептурните книжки на въвеждането на изписаните медикаменти. Лекарите напомнят, издаването на електронна рецепта не отменя прегледа в кабинета им. Още от света, украинският президент Володимир Зеленски не е получил отговор на своя искане за разговор с руския му колега Владимир Путин по ескалацията на конфликта в Донбас, обяви Киев. Говорител на Кремъл заяви, че не е виждал подобно искане през последните дни. Външният министър Дмитро Кулеба утре ще обсъди кризата с генералния секретар на НАТО Йенс Столтенберг в Брюксел. Там пристига и американският държавен секретар Антони Блинкен за консултации с съюзниците. Нямаме отговор на искането си от 26 март за телефонен разговор с Владимир Путин и силно се надяваме това да не е отказ от диалог, заяви говорителка на украинския лидер Зеленски. Според нея през последните дни Русия е струпала 80 000 свои военни по границата на Украина и в Крим. Кремъл обяви, че не знае за постъпило украинско искане за разговор между двамата президенти, а предислокацията на войски на собствена територия не трябва да тревожи никого. Вашингтон предупреди Москва, че всяка агресия срещу Украина ще има последици и изпрати кораби в Черно море. Питат ни какво прави Русия на границата с Украина. Отговорът е много прост. Ние живеем там, това е нашата страна. Но какво правят Съединените щати с бойни кораби и персонал, които непрекъснато организират нещо в Украина под егидата на НАТО на хиляди километри от американска територия? Този въпрос остава без отговор. Украина отрече да подготвя силова операция срещу проруските сепаратисти и обвини Русия в дезинформация и търсене на повод за нападение. Според Киев, Москва иска да създаде външен враг преди парламентарните избори през септември и да отклони вниманието от вътрешни проблеми, като съдбата на опозиционния лидер Навални. Украински резервисти тренират всяка събота край Киев. 5 са задачите на териториалната отбрана, защита на важни стратегически обекти, поддържане на законния ред при военно положение, борба срещу саботажи и разузнавателни части. Ако силите на Руската федерация нахлуят в Украина, тогава териториалната отбрана може да се включи във военни действия. В края на седмицата украинският президент Зеленски ще обсъди кризата с френския си колега Макрон в Париж. Принц Хари пристигна в Обединеното кралство от Лос-Анджелис за погребението на дядо си, принц Филип. Бременната му съпруга Меган е останала у дома. Двамата братя, Уилям и Хари, почетоха паметта на херцога на Единбург с отделни изявления. Вековният живот на дядо ми беше определен от службата към неговата страна и общността на нациите, към съпругата му и кралица и към нашето семейство, се казва в изявлението на принц Уилям. Дядо, благодаря ти за твоята служба, твоята всеотдайност към баба и за това, че винаги беше самия себе си, пише принц Хари. БНТ 1 ще излъчи церемонията по погребението на принц Филип в събота, 17 април от 16:30. Водещ на извънредното студио ще бъде Даниел Михайлов. Екоинспекцията в Бургас прави замерване на плажа край къмпинг Смокиня. Както вчера ви разказахме, местни жители сигнализираха, че багери разорават дюни, за да се построи заведение. Инспекторите проверяват спазени ли са всички изисквания за заравняване на ивицата. Проверка назначи Министерството на туризма, която трябва да проследи има ли нарушения по крайбрежната ивица и какви са те. Следите от тежкотоварните машини все още си личат по пясъка. На заравнената до дюните територия от половин декар до миналият летен сезон са се помещавали 4 заведения. Наложило се да бъдат премахнати. Тъй като зимата беше много тежка, морето беше изкарало много буклук, беше набръздан плажа, решихме да преместим 4-те преместваеми обекта и на тяхно място, тъй като вече са морално старели, на тяхно място евентуално да проведем разговори с инвеститори и да направим нова инвестиция. Преди старта на дейностите по плажа, концесионерът е извикал сертифицирана фирма по кадастър. Специалисти замерили района. Те поставили ето тези сини колчета като отличителен белез
откъде започват дюните, а на няколко метра от тях са поставени и тези червени отличителни знаци, които показват на строителните машини докъде имат право да копаят. Концесионерът е категоричен, че дюните не са засегнати. Екоинспектори през целия ден днес правиха повторни замервания на място, за да се установи дали границите са спазени. Проверяваме защитената територия. Според еколози обаче, проблемът с дюните идва още от самото им картиране. Специализираната карта на дюните трябваше да бъде панацеята, която да реши веднъж за винаги проблема. Тази карта продължава да е непълна, продължава достъпа до нея да е доста ограничен и МРРБ вложи уж много усилия да се направи такава карта, но все още тя не е завършена. Резултатите от проверката на екоинспекторите трябва да са готови до дни. Столичен неко казус, премахнати се старите гуми от коритото на Слатинската ръка в столичния квартал Сухата ръка. Това става ден след като жители на квартала сигнализираха за проблема. Масовото изхвърляне на излезли от употреба гуми стана дни след като цялостното почистване на речното корито приключи. Въпреки че е подаден сигнал към полицията, до момента няма яснота кой е нарушителят, ползвал речното корито за сметище. Подробностите от Кристиян Гаров. Така изглеждаше речното корито на Слатинската река рано сутринта. Гледката на изхвърлени гуми възмути гражданите, живеещи в квартала. А според хората, реката често се превръща в сметище с богато разнообразие на бокуци. Гуми, книги, найлони, турбички, всекакъв вид бокуци. А даже има хора, които се изхвъргат старите диван, фучел. Е, такива неща, които не са за тука просто. Не ми е ясно защо си хвъргат гумите тука някои хора. Според Димитър Димитров, гумите по всяка вероятност са изхвърлени от някой автомобилен сервис в района. Въпреки че в столицата има над 30 временни площадки за събиране на използвани автомобилни гуми. С експертите, които говорих, е много малка вероятността една такава малка рекичка да домъкне такъв голям брой гуми. Центровете за смяна на гуми са задължени да взимат старите гуми от своите клиенти и после да ги извозват. Малко по-късно през деня изхвърлените гуми бяха премахнати от водата. В рамките на няколко часа служителите от почистващата фирма успяха да извадят над 90 гуми от коритото на реката, а от тук те бяха извозени до депото за отпадъци във Връждебна. Съответният нарушител, физическото лице, се глобява от 300 до 1000 лева. Никаква информация, нямаме представа откъде може да са се появили гумите. Само за миналата година на обособените места бяха оставени над 15 000 гуми. А информация къде и как може да се предадат старите автомобилни гуми, може да бъде открита в сайта на столичния инспекторат. Това е определено от така. И добрият пример. Незаконно сметище от близо 20 декара между две петрички села се превръща в кът за отдих. Доброволци от населените места в района са си поставили задача да го облагородят, като на мястото поставят беседки и барбекюта и засадят декоративна растителност. Десислава Малинова сега с подробностите. От близо 10 години това място е превърнато в сметище от жителите на околните села. Потресени от гледката и миризмата, група доброволци решават сами да почистят сметището. Подробностите вижте. Штерио и Димитър са сред доброволците, които вече втори месец всеки свободен час са на бившото сметище. Помагат с почистването както на отпадъците, така и на храстите и растителността. Започнахме с основното почистване на стената на язовира, която беше изключително обрасла в храсталаци, като наоколо както са. За момента напредваме. В смисъл бавно, но определено напредваме. Не само от Самило и от Камена, от целия подгор си хвърляха бокуците тука и решихме да направим един кът за отдих тука. Постоянно минават, има туристи, всека седмица почти селото. Минават колездачи тука през Златарево, правят си обиколки. До момента за почистването на нерегламентираното сметище не са изразходвани финансови средства. Доброволци предстои да оформят и кътовете за отдих. Предстои да бъде изградена една беседка, заедно с два броя барбекюта, които да са направени от подръчни материали. Ще бъде зарибен язовира, който е зад мен. Ще бъде назначен човек, който да отговаря за района. Мястото трябва да бъде облагородено до една година. Солидни глоби заплашват всички, които решат да продължат да изхвърлят отпадъци в района.
60 години от първия полет на човек в космоса отбелязваме днес в Деня на авиацията и космонавтика. 18 години след полета на Юрий Гагарин, България става шестата страна в света, участвала в пилотирани полети. Първият ни космонавт Георги Иванов днес даде специално интервю за БНТ. Александър Марков ще ни върне към тези исторически моменти. Здравей, Саш! Здравейте! За човешките мечти буквално няма граници. На този ден, през 1961 година, Юрий Гагарин става първият човек, полетял в космоса на борда на кораба Восток 1, излетял от космодрума в Байконур. Полета продължава около 108 минути. Восток 1 излита всъщност в 9 часа и 7 минути, 6 и 7 московско време, 30 минути по-късно навлиза в залеза над Западния Пасифик, 50 минути по-късно радио Москва обявява официално полета, час по-късно кораба излиза от залеза и в 7:55 се приземява успешно. 18 години след този паметен полет, Георги Иванов става първият български космонавт. Той даде специално интервю за предаването 100% будни за голямата роля на България в космическото дело. Вижте. Потеглихме. С тези думи Юрий Гагарин излита в космоса. Нил Армстронг, знаете, човек, който първи стъпи на Луната, каза: Гагарин ни повика всички нас в космоса. Наблюдаю Землю, различаю складки местности, лес, реки, облака. Идилията на първия пилотиран полет едва не завършва с катастрофа. При навлизане в атмосферата, модула за спускане не се отделя от сервизния модул, което предизвиква изключителни турбуленции. 18 години по-късно, на 10 април 1979, Георги Иванов става първия българин, полетял към звездите. Много голямо щастие е първо да видиш Земята отдалеко от 300-400 км. Много е красива. Покрита е с синьо-зелени морета и океани. Георги Иванов и командира на полета Николай Рукавишников прекарват едно денонощие 23 часа и една минута около Земята. Станахме тогава, 1979 година, шеста космическа страна, участничка в пилотирани космически полети. В полета Иванов носи със себе си пръст от връхшипка, плиска и бузлуджа. Освен тези символи от България, носихме с нас история славено българска на Паисий и българския трипагнерик. Поради технически проблем, кораба Союз 33 се налага да се завърне към Земята по балистична траектория, при което натоварването е 8-9 пъти тежеста на тялото. Ако можеше да се запише до полет за Марс днес, нашия първи космонавт би го направил без колебание. Бих се записал, но съм в напреднала пубертетна възраст, така че трудно ще ми одобрят за такъв полет дълъг за Марс. През 50-те години се е смятало, че до 2000-та година човечеството ще пътува свободно до Луната и близки планети, а до Еверест ще се качат кулцина, спомня си Георги Иванов. Но както видиш, ти обратно се получи. В космоса до сега са летяли 570 човека, а на Еверест сигурно са вече над 3500-4000 човека. През 69-та американецът Нил Армстронг стъпва на Луната. От ерата на космическата надпревара до днес човека се стреми да освои космоса. И накрая, през 1988 Александър Александров става вторият ни космонавт на борда на кораба Съюз ТМ-5. С поглед към космоса, Александър Марков. Попътувахме, помечтахме. И понеже стана дума за освояването на космоса, то е въпрос не само на желания, а и на много добро планиране и изчисление. Със своите учени България определено е дала нещо в тази мисия. Българите сме третата нация, която създава храна за космонавтите. И първата, която прави оранжерия в космоса. И не само. Поводите за гордост не са единствено от миналото, защото учените в БАН продължават да работят и създават апаратура, която приближава човека до Марс, разказва Татяна Йорданова. Ако започнем от храната, непременно ще трябва да се похвалим. Освен, че сме от първите пригодили храната за космоса, българската кухня е и от най-предпочитаните сред космонавтите. Казват, че българската храна е една от най-вкусните. Гъбена супа, мисля, че мусака имаше някъде. Основно са зеленчуци и плодове. Това са моркови, между другото. Това са плодове, сливи, праскови, ягоди. Американци и руснаци си хапват мусака. Ами е общо взето. 50 на 50 сантиметра. Толкова е първата оранжерия в космоса и тя пак е наша. Ето така изглежда българската космическа оранжерия. Зелени растения. Това са мърули, репички, което е важно за
изхранването на хората, когато тръгнем за да овладяваме вече Марс. Марс все още е дестинация, за която планирането е трудно, но и в това планиране българските учени имат пръст. Около съседната ни планета сега кръжи наш специален апарат, който помага да изчислим какво е нужно, за да изпратим човек до там. Той е измерил количеството радиация по целия път до Марс. Тоест тук каква доза радиация ще получат космонавтите и съответно какви мерки трябва да се приемат, за да не я получават, ако е по-голяма. Апаратът и в тази минута предава данните, а учените от цял свят разчитат на него. Кога ще стигнем и до Марс, още е смело да кажем. Но погледнато от Българския институт, всяка космическа цел изглежда близо. А тук на Земята, конкретно в София, Националният дворец на културата отбелязва 40 годишнината си с ексклюзивна прожекция на Ханът и империята. Най-мащабната българска продукция от 1981 година, трилогията Хан Аспарух, заживява нов живот с реставрирана версия, част от програмата на Киномания. Звездите и гостите премираха по червения килим пред знаковата статуя на НДК. Там е Галя Крайчовска. Здравей, Галя! Добър вечер. Преди 4 десетилетия в София отваря врати най-големият в Югоизточна Европа културно-конгресен център с своите 13 зали и завидната зала едно с 3380 места и уникална акустика. Днес НДК празнува своята 40 годишнина. Събитието почете и президентът Румен Радев. Той определи НДК като културна емблема на страната и на столицата, дворец на духовността. Филмът Хан Аспарух като носител на силни емоции, на гордост и вяра в силата на българския дух и талант. И припомни, че именно с Хан Аспарух дава официалното начало на НДК. А сега 40 годишнината на НДК от тук избраха да бъде почетена с новата версия, съкратена версия на трилогията Ханът и империята, и със съвсем променен звук, създаден в аналоговата епоха. Сега филмът преминава в дигиталното време. Филмът на Людмил Стайков, който събира емблематични актьори, като Стойко Пеев, Антони Генов, Ваня Цветкова, Васил Михайлов, Йосиф Сърчаджиев, Аня Пенчева, Велко Кънев. Трудно е да изброя всички любими актьори, които участват в този филм. И сега ще ги видим в новата версия. Има съвсем различен звук и нова музика и нови сцени, но няма да издавам повече тайни, защото филмът ще тръгне и по екраните след тази премиера. С мисията да направят този шедьовър, да го запазят и да той да заживее нов живот, се заема екипът на Добромир Чочов. Това е един филм, който остави дълбок отпечатък в мен още на младини, емоционален отпечатък, и сега е времето, в което мисля, че това е един филм-обединител, филм, който е надпартиен, филм, който може да обедини нацията в нещо значимо, и както във филма ще видите, там, когато имаме ясна цел и мотивация, можем. Актьорът Лиам Нийсън е в България. Звездата пристигна у нас за снимки на част от новия си филм в Созопол. Холивудската звезда е трябвало да дойде тук, заедно с Моника Белучи, но нейният ангажимент е бил отменен в последния момент. И като говорим за кино, премиерата на най-новия български сериал «Порталът» ще бъде на 2 май по БНТ-1. Приключенската драма е сред акцентите в празничната програма за Великден на обществената медия. В момент, когато пътуването в пространството е затруднено, сюжетът ще предложи неочаквано приключение на зрителите от всички поколения, допълнено с много музика от 70-те години. Впечатляващ каст от талантливи актьори, криминален нюанс и поглед към миналото ни очаква в неделната БГ киновечер от 21 часа по БНТ-1. И да не забравим, че там е последната роля на голямата Татяна Лолова. Време за времето и спортните новини сега. В студиото са Павлета Терзийска и Илия Илиев. Здравейте! Първо към Павлета, какво предстои? Добър вечер! След няколко дни със слънчево време и температури над 20 градуса, още утре ни очакват проливни валежи и силни гръмотевични бури. Освен това, предстои и съществено застудяване, но подробностите след малко в прогнозата за времето. Доста футбол предстои в спортните новини, Илия.
Така е, здравейте. Няма и как да иначе, когато тези два отбора отново ще играят един срещу друг в сряда. Дербито между Лудогорец и ЦСКА, матч-реванш от турнира за Купата на България, вече повдига напрежението. Треньорът на червените Любослав Пенев в типичен стил се скара на половината журналисти, че са без маски на пресконференцията, но какво още казва, ще разберете след малко. Благодарим. Времето и спортът след малко. За съжаление, ще завършим с леко стряскаща статистика. Населението на България е с 0,5% по-малко, отколкото преди година. Това се учат данните на Националния статистически институт. До тук обаче подробностите за последните демографски данни ще видите в късните новини по Светил нас в 23. Още теми от деня ще намерите в сайта ни BNT News и в мобилното ни приложение. Хубава вечер от нас. Довиждане.